Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Криеница в Fortnite. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG и освен това, съпорта креатор кодът ми TheShadow99. А сега, приятно гледане! О, бананче! И с това скейтборче изглежда много яко. Не, гледай ми скина, бе, брат. Какво гледаш банана, бе? Виж ми скина. Не, бананчето е по-яко. Брат, махай се от банана. Айде да ги търсим. Така, кой ще умре първи? В центъра при караваната да се услушаме. Да, така. Върху колата по-добре, стой така. Тихо! Чум някой да ходи. Вътре. На втория етаж. Това ти го казвам със сигурност. Ето го! Стой! Не, ще умреш! Къде отиде, бе? Не! Самоубих се! Човек! Ръцете са ми бъгнали! Боже господи, какво се случва? Ся, само ще ти кажа, че те видях. Ами брат, горе? Къде търсиш? Върху... А, ти ли си там отгоре върху барна? Ага. Да, виждам те там как подскачаш. Така ли, бе? Чао. Защото ти ще толкова бавно това, бе! Оооо, гад мръсна! Човек, виждаш ли как съм бъгнал? Не, не си бъгнал. А, на моя екран е бъгнато. Приятелю, сбавам. Защо не го гръмна? Ти добре ли си, бе, брат? Имаш арбалет и не го гърмиш с него. Еми така, исках да го гавря. Слушам. Оооо! Нямам идея какво беше човек, обаче го убих. Моят предаторски инстинкт не ме предаде. Аааа, изтече времето. Еми, GG. 6 точки имам. Ти в момента търсиш ли? Търся. О, чудесно. Знаеш какво ще намериш? Теп. Аха. Охо. А, бе, махни се, бе. Май тръгнахте да търсите, а? Тихо. Здравейте, приятели. Бате, всички ли сте в... Та малка барачка, бе? Ми да. Брат, млъкнете, бе! Маре, как ми бъгва камерата. Тука стана лошо! Тука стана лошо! Раздвижи малко, защото явно няма да ме намерят. Тук ако си ябълка няма да те види. Опала. Я да видим на горният етаж. Няма никой. Чисто. Брат, стига с тя в тази къща, бе, излез навън малко на чист въздух, да подишаш малко ти. Айде. Бабата, ти в стъпало можеш да влезеш. Оп. Не, май ме видяха. Айде да ти отворя вратата. Кажи откъде вземаш този шампуан. Няма да ти кажа. Малко екшън. Така, да се вкараме във филма. Пфф, човек, как ги тролвам! Не? Вой!
човек. Ух! Вазички, помогнете ми. Така. Окей. Влезни в цветето, бе. Може в цветето да влезеш. Стой малко да подишам. Скучи в цветето, бе, човек. Така няма да му открият никога. Пада ти прилича на цвете нещо. Айде! Спечелихме! Така, ето го. Ела, ела след мен. Човек, играта ми багяса тотално. Пише ми, че съм взел ребут карта. Ела, гледай сега. Опа. What? Easy. What? Осъзнаваш ли, че тук няма как да ни намерят? Човек, виждаш да. Ти се виждаш. Как се вижда, на моя екран не се вижда. Ей са, Стой така, не мърда. Аз виждам ли се? Не, и ти не се виждаш. Добре, правим предизвикателство. 4 минути без да се движим. Мхм. Аз си взех бомбонка, човек, не знам защо. Ми аз няма какво да си взема. Аз съм като малките деца. Мале, тази игра ще ги съсипем. Знаеш какво, давай да таунтваме и ние. Свирка им. Кой е бутон? А, R. Виж, банана чува, че му свирим. Трол? Свирни му на тоя. Мале, изтръпнах. Тука. Биджи. Какво да се превърна, бе, човек? Добре. Ето така. Монстърче сладко. От те пахне къв гого. Как го каза, брат? Ти къде търсиш? В бараката. В коя от двете? Голямата. Аз съм в малката. Лъжиш ли ме? Да. Здравей, Васе. Ко правиш от кенефа ти? Що си туалетна хартия? Не си. Ма аз не знам ти къде се криш, като какво се правиш. Айде да видим. Гаден баран! Внимавай къде стреляш. Ще се изгориш. Не по сандвича! Стигаме! Ще разбиеш масата! Гледай го и по хляба! Не! Гад! Ай, съхни! А, ябо виж тоя! Къде отиде? Гада ябълчица! Айде! Мистър Пешо загина! Кой си прави бавки с мен? Ей, туалетна хартия гадна! Ще видиш ти! Брат, искам да стигна до другия край да се превърна в някой бурен, че съм стъкнал отзад през ламата като туалетна хартия през цялото време. Бате, това си заслужава още една бомбонка. Е, сейдно. Стой! Мачкай! Викам, че нямам намерение да бъда намерен. Малко ме съмнява това. Абе, защо всички стават на ябълки, бе? Я станете нещо друго. А, не мога да стана кокалче само. Добре. Ще бъда бананчи. И ти ли се криеш, бе? Абе, тук може да се влезе? Ох, не. Кога ги пуска, бе? Ми, пусна ги вече. О, брат, не. Моля ти се. А, не. Разбраха, че съм вътре. Не! Монстре, помогни ми! Брато! Направи нещо! О, не.
Човек, заклещен съм. От много странима. Те знаят, че съм отвън. Вратнах ли те аз с тебе? О, не. О, не. Къс! Има ли фул демидж? Не знам. Мале, аз къде се скрих? Ужас! Не исках тук, бе! Защо паднах? Мале, ще изчакам само да спра да чувам стъпки и ще се покача нагоре. Монстър е небе! Защо го водиш? Какво правиш тук, бе? И двамата обаче сме по нещо здравословно, ти ябълка, аз банан. Аз се скривам зад касетката. Не искам да бъда изядена. Кво направи, бе? Не, ти не си реален, брат! Сериозно ли, бе? Не! Не са някъде в началото, защото не са. Какво? Брат, как? Можеш. Не! Брат, стига подскача, бе! Пълъщ! Аз се самоубих него! И аз също! Ужас! Гадна кола, брат! Това и се пътва да направи, бе! Бой! Бой! А така! Мале! Монстъра, ние с тебе брутално се прецакахме. Виж, има едно розово балонче, сино. Кефи ли те? Не. А, Васил излезе отвънка. Шляпа насякъде, глупости. Шляпнах го прекрасно тоя. Кефи си, че е шляпнал нещо. То общо взето да. О! Бате, няма да игра! Ти си малумник! Лъжиш ме, че не се вижда! Не се вижда! Ясно. Не, не се вижда! Няма как да знаеш, че съм там! Знам, че ти обичаш бъгнатите места, човек! Първо! Така, първо чуваше се! Второ, съм убих се заради теб! Монстър е... Намери ме! Защото другите ще ме намерят! Ще я подсказваш, бе! Помощ! Тия хора са близо до мен! Оле-ле, мале! Човек, това ще заболи. Разкарайте се. Охо, бай монстъра излиза с... Не! Прибери го това! Прибери го, казах! Абе, спри да ги хвърляш тези! Мък! Влез в къщата! А, чувам някой тука. Ай, п***. Не! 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 Стъпнах, брат!
рад да живе. 3 часа ме дебна, за да ме убиеш. Олеле, олеле. Какви луди моменти само станаха, а пък играта и по едно време колко жестоко бъгна. Надявам се все пак епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!